Реших да дойда, защото първото, което гледам много често неговите клипове и мисля, че трябва да се подкрепят такива хора като него. Той е различен, той мисли по-различно и е нещо, той е модерен и да, това е. И е интересен. Кое е най-важното нещо, което научи от Емил Конрад? Ами не знам, да бъдеш себе си, според мен. Може ли да повториш някои от уроците, на които ни учат на училище, а той преподава? Да се справяме с живота, според мен. Твърде много, в смисъл в училище учиме много неща, като биология, и като химия, и като физика, и други неща, но никога не ни учат как да се справяме с живота, какво да правиме, как да си плащаме тоците, как да се справяме. И да, това е. Много харесвам това, което той прави и следя влоговете му в интернет и съм му запалена фенка. А кое е най-важното нещо, на което той те е научил? Ами да бъда себе си и да не се притеснявам толкова, да показвам това, което всъщност съм. Аз го харесвам и му харесвам клиповете в YouTube, които са. Той е популярен, умен и забавен. Неговите клипчета, това, че той не се срамува да покаже какво всъщност мисли и какво всъщност изпитва към хората, не знам. Да видя моя идол и да се снимам с него. Защо той е твой идол? Защото той прави много хубави видеа, уникални видеа. На какво те учи в тях? Ами на всичко. Да бъда себе си. Това е най-важният. Да. И да не се срамувам да показвам това, което мисля и чувствам. Сега за Кристиан.